Много основен проблем при Митсубиши Шугун трета генерация, ако не работи шибидаха, е, че изпадат болтовете на моторчето. И ето, то няма как да работи с червяшната предавка, защото просто е яко хвало. То се държи на един болт, по принцип са един там. И един от задната страна, който също мисля, че се откачил. Така че, пристегнете болтовете, сложете нови и се радвайте на живота.